Господин Бърчовски, един много-много успорван двубой. До последно бе драмата, като че ли тя е обвързана с арената в Ботевград и двубоят с Латвия с две продължения и емблематичния сблъсък с Франция. Въобще много драматични мигове. Кое беше малкото, което не ни достигна в този конкретен случай? Две неща. Допуснахме грешки. Една фатална. И няколко по време на матча от вкарване от аут срещу тяхната преса. От небрежност, от неизпълнение на това, което сме тренирали, готвихме се за това нещо. Иначе, ние си победихме, водихме с разлика, 16 точки, само че тия 11 са тежки. За да ги постигнеш, трябва да имаш някакъв комфорт от 20, беше близко в един момент, но те няма да се откажат. И виждате, една тройка, една грешка и се наказва. Не съм доволен категорично от съдейството. Не е това причината. Причината е още в Португалия, че изпуснахме най-малкото да загубим с по-малко. Но тогава ние бяхме в съвсем различен състав. Поздравявам момчетата, защото се бориха много. Отбора има бъдеще. Има още една квалификация. Нищо не е загубено. Можеше да го решим тук. Но вървиме по трудния път. И на мен така ми е съдбата. Винаги да се минавам по труден път. Ще ви попитам за промяната през второто полувреме и след двубоя с Румъния говорихте колко сте доволни от битката в подкошито. Португалия доминираше при борбите в нападение през първото полувреме. Промени се обаче това във втората половина. Рязко намаляха грешките, защото България изкара цялата трета четвърт без грешка. Въобще, какви бяха основите на това, което казахте в съблеканата, за да излезе толкова различен отбор? При вкарването на топката от преса, някои детайли и изискване за борбата под коша. Да обърнем внимание на блокирането в защита, да подходим малко повече в нападение. В Румъния се справихме, въпреки че привидно са доста по-високи, но са много по-тромави. Те са доста патриотични. Аз съм, пак ще кажа, много недоволен. Номер 5 и техният реванш е Уилямс. Цял матч беше театър. Той е за Оскар. Той си е за технически нарушения, за симулации и така нататък. Казах им на съдиите 5 пъти. Все едно нищо не казвам. Провокира. Ако беше свирен този матч нормално, разликата ще бъде 13-15 точки за нас. Абсолютно съм убеден. Нашите грешки са грешки, но стават, когато се играе и най-големите играчи. Везенков е господ, но и той се уморява. Той не може да играе през ден някакви чудовищни матчове. Пак беше великолепен. При малко повече почивка, може би трябваше да му намеря още 2 минути да почива, ама матчът е такъв, че много трудно. И нека да завършим на позитивна нотка. Вие казахте поклон пред публиката тук. Много деца в публиката. Факторът Везенко, въобще и доброто представяне на българския национален отбор по баскетбол последните години. Какво означава това за българския баскетбол в следващите 10-15 години? Защото често говорите за подмладяване, но аз честно казвам не мога да си спомня последния бой в Ботевград, на който да е имал толкова много деца. Това е най-хубавото. Значи, спорта за високо спортно майсторство си има своята и комерциална цел, и интерес, и реклами, и така нататък. Но основата, идеалната цел на този спорт е да пали младите, да пали децата, да ги кара да идват в залите, а не да правят глупости в живота. Така че това е най-голямата победа на българския баскетбол. Не са много спортовете, които се радват на такова внимание. И още веднъж казвам благодаря и поклон до земи. Благодарим ви и на вас за сърцата. Сега успех напред.